машина премина, бялата партийна над вълчаните гори. Кой пее? И любов. 100 години традиция и любов. 100 години традиция и любов. 100 години традиция и любов. Честит рожден ден, жълто-черни. Честит рожден ден, жълто-черно. Напред, мой Ботев. Напред, мой Ботев. Дай пак. Жълто-черно Честит обаче. рожден ден, жълто-черни. Честит рожден ден, жълто-черни. Още веднъж. Честит рожден ден, жълто-черни. Напред, мой Ботев. Напред, мой Ботев. Перфектно. Може ли пак да ги повторим? Да. Айде. 100 години Ботев Пловдив. 100 години Ботев Пловдив. 100 години красота. 100 години красота. Вяра. Вяра. Борба. Борба. 100 години традиция и любов. 100 години традиция и любов. Честит рожден ден, жълто-черни. Честит рожден ден, жълто-черно. Жълто-черни. Честит рожден ден, жълто-черни. Ама силно, силно. Честит рожден ден, жълто-черни. Супер. Напред, мой Ботев. Напред, мой Ботев. Благодаря. Това беше. Айде! Идвам да та. Браво, Шушка! Браво. Перфектно.